Здравейте, колеги! Днес отново ще ловаме на пътпадък. Малко позакъсняхме, но времето е подходящо. Облачно е, има влага, вечерта валя дъжд. Надявам се да заснемем хубави кадри, да станете свидетели на първия септемврийски лов. На слука на всички! Търси го, Дарко, търси го. Търси апорта, търси го. Дръж здраво, Дари. Дръж здраво, момче. Дръж здраво. Браво на момчето. Дръж здраво. Дай Бог. Дай. Търси, Дарко, там търси. Търси там. Дари, търси тук, търси. Търси там, търси. Барон, дай тук, бароне. Търси, Дарко, тук. Търси го. Търси там, търси тук. Търси го. Ето го, търси тук. Търси го, моето момче. Барон, дай тук. Търси тук. Дръж здраво, момче. Дръж здраво, Дарко. Дръж здраво. Браво, момчето. Дай. Браво, момчето. Спокойно. Търси го. Дръж здраво! Апорт! Дай! Браво на момчето! Браво на момчето! Как го намери хубаво! Браво, момчето! Браво, момчето! Айде пак! Да съберем гилзите. Да. Търси го. Бароне, дай тук. Барон, дай тук. Търси го. Баронче, дай насам. Търси го тук. Дай насам, барон. Дай насам. Търси го. Къде отиди, бе? Тук прибяга някъде това. Търси го. Барон, дай тук. Малкият, той надуши нещо. Ей го дей. Къде е прибягал чак? Търси, Дарко. Търси тук.
Търси тук, търси. Търси, стоп. Търси тук. Търси тук. Стой. Търси тук. Търси тук. Търси го тук. Браво, момче. Браво, дръж здраво. Браво, момчето. Дръж здраво. Седни, Дарко, седни. Браво, момчето. Дръж здраво. Браво, момчето. Дръж здраво. Браво, мърдали. Дай го. Браво на момчето. Колеги, вижте слуката от днешния нападпадък. Най-интересното, за съжаление, камерата се е изключила и не можах да заснема отстрела. Кучетата намериха малко чакалчи и го отстрелях. За 1 час 4 пътпадъка и едно младо чакалче. Смятам, че стана най-хубавия лов. Отстрелихме един вреден хищник. Вреден човеч по-точно. Благодаря за гледането.